Еко Продъкшънс. Слушай! Ей, как ми си играеше днеска? Слушай! Двигателника е спрял. За какво? За цяла България! Това е пряко предаване, пак събрахме медалите. Лентата късаме, се видим на финалите. Води в резултата, ще целуваме купата. Тренираме здраво, затова рекордите чупиме. Уважавай противника, иначе ти бият успата. На ринга, брат, забравям чувствата. Успеха мотивира моята спортна злоба. Един отбор обичам, от руката до гроба. Чул от бетон, игрището ми е оазис. Ме да научиш е по-добре да допазиш. Имам здраво тяло, значи силен е духът ми. Държи ме в кондиция и бистър е умът ми. Затъкам бягам по терена на съдбата. Живота свой определям, аз играта слушай малък. Истината е в спорта. Книгите натъпиха и на торта. Гледай лентата до край, след това ела играй. Обичай ти подай. С нас ела се запознай. Не руши амбиция, тук е готино, признай. Абе, кой ме премести автомобила, бе? Аз го преместих. Що? Има ли някакъв проблем? Не, бе. Просто питам. Много хубаво. Играйте, играйте. Всеки един от нас е важна част за отбора. От парчето лъка спортен дух за всички млади хора. Ежедневието трупа във всеки агресии и негативи. Целта ни е да покажем, че има други перспективи. От Африка до Европа милиони хора гледат как това парче футбола среща хип-хопа. Пред блока, не какво фитнеста е лоста. Спорта между поколенията е моста. А ти си състезател, раздвижи се. Живота ти предлага шанс, само протегни се. Не се страхувай, ти да направиш скока. Дриблирай само в правилна посока. Жаден за победа, готов съм да я взема. И още по-добре, когато тя е споделена. Тези дни успяват само най-добрите. Спорта дава сила, сбъдва и мечтите.